Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Спарухов, а вие с Минути за култура на телевизия Черно море. Прощавам ви към още едно събитие, което изригна, избухна, добре подготвено във Варна. Това е вторият международен конкурс за екслибрис Варна, организиран от арт-галерия Ларго. И тъй като знам тази сериозна подготовка, това да събереш творбите, тези миниатюрни графични издания на популярни артисти, които са познати в цял свят, и всичко това да направиш истински празник, никак не е лесно. Затова как е подготвила този празник, какво се случи с нощи, кое е журито, какви са мотивите, за всичко това ще разговарям с Нели Вълчева, която е не само галерист, но и изпълнителен директор на този международен форум на екслибриса. Честит във второ издание. Добре. Това още детско издание, детска възраст. Докато мина 7 години ще бъде още по-трудно, но самата ти имаш опит в много подобни издания, много благотворителни изложби, благотворителни жертвове към млади творци и така всичко, което си насъбрала. Всичко това, което можеш да споделиш през зрителите, за да ги приобщим, направи го в тези минути за култура. Благодаря за поканата. За втори път организираме Международния екслибрис конкурс Варна. Второто издание през 2016 беше така с още по-голям успех от първото, въпреки че ние преди 2 години направихме един много силен старт. Тогава имаше над 216 участника от 36 държави. В тази годишното издание, благодарение може би и на добрата работа на организаторите, благодарение и на така, каталога и всички хубави неща, които направихме първото издание, в тази година в изданието подадоха творби, изпратиха по творби за участие 303 участници от 45 държави от цял свят. Значи, като имаме базата на сравнението от първата година, веднага крачка нагоре. 30% от повече участници, да. На практика. Хубаво е, че от различен, наистина от различни държави, тъй като 46 държави от цял свят, това е едно такова послание на добра воля от такива едни екслибриси, които са долетяли до българската публика. И как да не кажа, че на Варна не отива този празник? Абсолютно. На този космополитен град Варна и отива този конкурс и този празник, защото това е едно съпричастие към творчеството на художници от цял свят. Нали, кои са организаторите на този форум? Основният организатор на форума е нашата галерия. Ние финансираме почти цялата организация, наградите и всички, журито и почти всичко. Разбира се, вторият голям спонсор, спомоществовател на конкурса е Община Варна чрез Фонд Култура, благодарение на Община Варна и през 2014 и тази година. Във второто издание ние правим един прекрасен, луксозен, пълноцветен каталог на екслибрис конкурса. Всъщност това е много важна подкрепа, защото този каталог остава като архив. Този каталог се изпраща по цял свят на всички селектирани в изложбата участници и всъщност по цял свят заминава един спомен от България, един спомен от Варна. И ценността на този каталог е, че той всъщност допринася да бъде популяризиран конкурса и в резултат на това, че по този начин изглежда много сериозно конкурса чрез този каталог, всъщност много участници решават, че желаят да участват в следващото издание. Така се увеличава желанието. Така че много е важна подкрепата на Община Варна. А създателите направиха 2 седмици изложба на бившите членове на жюри? Всъщност, да се види най-доброто. Всъщност, преди изложбата с селектираните за екслибрис конкурса творби, преди нея имаше изложба на участниците в тази годишното жури на конкурса, тъй като това са все изключително известни, популярни и награждавани български и чуждестранни художници. Сега е момента да говорим и за журито на това второ издание. Нека да започнем първо с журито. В нашето издание на този етап, така беше и в предишния конкурс, така е и в това издание на Биеналето второто, ние преценихме, че ще журират основно художници. Нямаме поканени на този етап колекционери и куратори. Може би за следващото издание ще поканим и такива. Тъй като част от тези художници, които са в журито, са и хабилитирани лица. Те са преподаватели в престижни български вузове, в департаментите им по изкуства. Така че те, освен че са изключително добри художници, те са достатъчно компетентни да бъдат и жури на своите колеги. Президент на журито
е изтъкнатият български художник, доцент Димо Колюбаров, който е преподавател в катедра графика в Националната художествена академия. Той е, както много добре знае и варненската публика, той често участва и в журито на нашето варненско биенале, графично биенале. Така че той е един художник с изключително престижна биография и като участник в журита. Той е председател на нашето жури, а участници в журито са Анна Тихонова от Беларус. Тя е куратор на Минската екслибрис колекция. Също художник. Тя има доста написани публикации в областта на европейския и беларуския екслибрис. Друг участник чуждестранен, това е Константин Антюхин от Украина. Много добър екслибрис артист, графичен художник график, който също има така редица престижни международни награди. Българските участници в журито, освен това, са Димо Миланов, който е съосновател на конкурса, изключително популярен варненски български художник. Освен това, доцент Христо Керин, който е ръководител на катедра графика в Великотърновския университет. Така че тези пет човека, това са цвета на екслибрис. Мастити преподаватели и професионалисти. Да, професионалисти. А разбира се, не трябва да пропускаме да споменем и Юлиан Йорданов, който за втори пореден път е... Артистичен директор. Да, точно така, той е артистичен директор. Една малка вметка, когато се запознах с него, не повярвах, че такъв скромен, симпатичен, дребен на ръс човек рисува тези миниатюри, които въздействат страшно мащабно. Оказва се, че той е един от най-добрите магиосници не само в България, а в света на екслибриса. Той е гигант в областта на екслибриса. Има над 30 различни награди в областта на биеналетата, конкурсите, триеналетата, изобщо графичните и екслибрис конкурси и изложби. Има, може би, на 30 награди. Той е бил жури също така и на много престижни екслибрис конкурс в Турция, който се провежда също на 2 години. Той беше преди няколко години в член на журито. Така че Юлиан Йорданов, бих казала, от алфата до омегата или от А до Я, всички букви в тази азбука на екслибриса ги владее. А нека да открием, ако това е възможно, да разберат зрителите на предаването Минути за култура, как става самото журиране? Анонимно ли става? Те гледат тези екслибриси, тези малки миниатюрни графики, без да знаят кой е автора. Реално погледнато, ние не изписваме на всеки екслибрис на кого е, но тъй като голяма част от участниците с на престижни имена наложени с собствен почерк, собствен стил, много често, още като погледнат творбата, те веднага могат да отгаднат кой е техен колега. Не, но да гадаш, но друго да видиш дали е написано името. Да. Така че, всъщност, не е анонимен избора. Първоначална така, селекцията протича на няколко етапа. Първоначалната селекция е за допускане до журиране и до конкурса, конкурсната изложба, селектиране на творбите и на участници, които ще бъдат допуснати до изложбата. А постига ли се лесно консенсус, когато решават кой да получи голямата награда или... Всъщност, това е, как да кажа, въпрос на случка, как ще тръгнат нещата и какви творби ще има. Някой път вероятно е лесно, някой път не толкова. Тази година, както и на предишното издание, журито много лесно определи кой ще бъде носителя на първата награда. Те бяха буквално единодушни, буквално ахнаха. Това беше и в предишното издание, и в настоящото. Много по-трудно обаче беше да се определят някои от другите награди. И всъщност аз ще разкажа сега точно за това. След като първоначално се селектират, тъй като в тази годишното издание дойдоха над 900 творби от тия над 300 участника, имаше около 900 отделни екслибриси. Има ли ограничение кой автор с колко творби може да участва? Има ограничение до 5 творби може всеки автор да изпрати, така че някои изпращаха една или две, други изпращаха обаче 5 творби. Даже бих казала, че повечето участници между 3 и 5 творби изпратиха, в резултат на което имаме около 900 творби. А затруднява журито и избора на за награди? Така че първоначално журито трябваше да оцее тези, които защо ще допусне до изложба и каталог. Тоест тези, които показват високо художествено майсторство, да. Тези, които са направили добри отпечатъци, тези, които, разбира се, при нас няма превес на традиционните графични техники, ние допускаме и новите модерни компютърни технологии, компютърно генериран дизайн екслибриси, така че по-скоро това не е причина за селекция. Селекцията е високото художествено майсторство и добре изпълнените екслибриси. Така че първоначално трябваше да се оцеят
авторите, които ще бъдат допуснати до изложбата. След това трябваше да от тези автори да си отсеят кои от техните творби ще бъдат допуснати до изложбата, защото някои автори изпращат по една-две, други по пет и не можем в всички техни изпратени творби да допуснем. Избираха от тези екслибриси, които те са изпратили, най-доброто. Тъй като се вместваме в един все пак физически обем на таблата и на стените в галерията. След като направиха и това, журито започна да... Те си направиха един лист с участници, които според тях заслужават да бъдат включени в разпределението на наградите. И седнаха да сравняват кой художник от тези, които те всеки от тях си е избрал, къде съвпадат техните мнения. И всъщност някои от художниците бяха събрали по 5 гласа, т.е. петте члена на журито бяха предложили единодушно този художник да бъде включен в селекцията за наградите. И така, като ги сортираха по ред на номерата 5, 4, 3, 2, 1 гласа, накрая се оформи листа от около 25 художника, които бяха предложени от журито за селектиране в същинската селекция. Възходящата градация на наградите. Поощрителни награди, предполагам. Разбира се, има поощрителни награди. Това са почетни грамоти на художниците, които са с наложено име, които са от по-старата генерация, които са изключително познати и значими имена, но в случая те не са влезли за наградите. На тях им се присъжда почетна грамота. Има и поощрителни грамоти. Те пък са за младите художници до 30 години, които са показали много силно естетско чувство, много силно на креативност, много високо художествено майсторство в работата си, но не са класирани за самите награди. На тях им се раздадоха поощрителни грамоти. Колко бяха на брой тези поощрителни награди? Поощрителните награди за млад автор са 5, а тези, които са за почетните сертификати, са 8, доколкото си спомням. Да, точно така, 8 са почетните сертификати. И като се раздават тези награди, стигаме и до трето, второ и първо място. И всъщност, по-скоро малко по-обратен ред предприе журито, след като видя кои художници, тъй като имаше, мисля, че 2 имена, които бяха с 5 гласа събрани. Те първоначално, ние събрахме само творбите на тези вече автори, които са селектирани за да бъдат допуснати до наградите и ги подредихме само техните творби на едни табла на земята и започнаха те да обсъждат на кого да бъде дадена първата награда. Де-факто за нея нямаше никакви колебания, защото това е един изключително високостойностен български художник. Кажи го, нямам търпение. С него ли да започнем? Да. Добре, всъщност първата награда ние обявихме с нощи в откриването на изложбата и тя е за български художник Веселин Дамянов Вес от Сливен. Изключителен майстор. Така тази дума изключителен трябва да престана да я повтарям, но той наистина е изключителен. Миналата година, през 2015, той спечели, мисля, че 2 или 3 други награди в такъв тип конкурси, да. В Македония, по целия свят. Той е в разцвета на своята творческа мощ в момента. Не е млад за артист, но не е възрастен като човек. Той е всъщност един зрял артист на млада възраст, така да го кажем. Даже има съвсем малко дете, бебенце на няколко месеца. Един от екслибрисите, от тези екслибриси, които той беше изпратил, е посветен точно на малкото му бебе, 6-месечно детенце. Веселин Дамянов Вес в предишното издание имаше почетна грамота с много стойностен екслибрис, посветен на починалия вече тогава Кольо Карамфилов. А в сегашния конкурс той участваше с 5 творби, правени през тези последни 2 години. И за една от тези пет творби, която е екслибрис правен през 2014, беше така отличената, заради която те му дадоха първа награда. Тя не се дали с други? Една първа награда. Една първа награда и освен паричната премия, която осигурява галерията, в следващото издание, третото издание на конкурса през 2018 година, ние ще му направим самостоятелна, съпътстваща самостоятелна изложба. Така че първата награда... И втората и третата награди, кои са? Втората награда беше присъдена на Кунг Ван от Китай. Китай? Китай. За първи път ли участва този автор? Този автор участва за първи път при нас. Още когато пристигаха екслибрисите, аз за някои от тях имах време да успея да ги разгледам преди журито, бях много впечатлена от този автор.
Тематиката е от китайската митология. Различни техни, такива загадки, митологични образи, които аз не съм толкова компетентна да преценявам, но това веднага се усещаше. Тоест, повече на тая древна култура. Въздействаш. Освен това, перфектно изпълнени технически екслибриси. Много, те са цветни с няколко цвята, което също е такава в плюс веднага за една творба. И публиката съм сигурна, че в изложбата публиката, която е посети, много ще ги хареса. Така че Кун Ван също безапелационно беше определен за втората награда. За третата награда имаше колебания между няколко художници, но заради, как да кажа, не само заради високото художествено майсторство, но и заради особеното излъчване на тези герои, които са вплетени в екслибрисите. Третата награда беше присъдена на Сергей Храпов от Украина. Поглеждам откъде е, за да не объркам, защото всъщност най-силните школи, екслибри школи в света в момента, това са българската, украинската и беларуската. И аз някой път, нали, внимавам да не се объркам даден добър художник, дали от украинската или беларуската школа. Така че Сергей Храпов от Украина, на него беше присъдена третата награда. Имаше и четири специални награди извън тези първа, втора и трета. Естествено, традиционно за втори път ние присъждаме награда за млад автор, която, само да не пропусна да кажа, че третата награда е на името на Истанбулско екслибрисо общество. Единствено тази награда се финансира не от галерията, а от Истанбулското екслибрисо общество, което е наш партньор в реализацията на целия проект. Така че тяхната награда е тази. А наградата за млад артист тази година, до 28 години, е за един много добър художник, изключително... Варненец ли? Не, този път не е варненец. Предишната, преди две издания, т.е. преди две години изданието беше варненец, едно младо момче Петър Чиновски, затова ти ме питаш така, но не може всеки път варненец. Този път наградата отива в Турция при Алперен Гюдо, който още в предишното издание на екслибрис с конкурса загатна, че има наистина така много потенциал. И в настоящото издание той отново смая журито. Той рисува с компютър и съответно след това, нали, отпечатват се екслибрисите. Те са компютърно генериран дизайн, но въпреки това с много въображение. Той, освен че работи като екслибрис артист и съвсем скоро мисля, че се дипломира, може и дори и все още да е студент, завършващ в Ашаки университи в Истанбул, той е илюстратор, илюстрира детски книжки, детски филмчета. Той са вече на невръстните, мисля, че 26 години или 25, той е много млад, вече е оценен подобаващо от широки следи. Мъдрява. И така също доста без никакви колебания журито присъди, въпреки че имаш още няколко добри млади автори. Предвиждат ли организаторите, че трябва да има и гран-при? Или няма достойно още за гран-при? Всъщност, първата награда е с стойност на гран-при. Може би не е формулирана по този начин. Значи, може би ще бъде... Вече има... Може би за следващото издание ще използваме твоя съвет и ще формулираме първата награда. Защото обикновено се дава на трета, втора, първа награда, там с поощрението изведнъж има гран-при. Да. Този, който се открява на всички. Аз и мисля, че за следващото издание ще трябва още повече да поработим след като над наградите. Имате толкова много кандидати, толкова много. Има, да. И следващата награда, която присъдихме, наградата на журито. Тази година Димо Миланов специално така сътвори един екслибрис, посветен на втори международен екслибрис конкурс Варна. И този екслибрис беше предметната награда, която беше определена от журито. Тоест, наградата на журито беше присъдена на една млада китайка Гуйлан Кю, която и предния път беше отличена с потешна грамота и този път вече получи и специална награда, така че това е един творец, който има голямо бъдеще. Тя са спечели, мисля, че и в Сент Николас в Белгия и изобщо в други така конкурси също е номинирана. И имахме и специална награда тази година на Сдружението на художниците Варна. Това е един специален плакет, който ще бъде изпратен и той ще бъде изпратен чак в Полша, на Лукаш Цивички. Лукаш Цивички, той и предния път участва, имаше тогава почетен сертификат. Сега вече беше с неговите три много добри екслибриса, беше премиран с тази. А има ли тема
конкурса? Не, нашето издание, нашето биенале няма тема. Избягваме го за сега това, защото това автоматично ограничава. Ограничава и затруднява художниците. Ние все още сме млад конкурс, недостатъчно наложен. Не искаме това да бъде още една причина част от художниците да не изпращат екслибриси. По тази причина и нито предишното, нито това издание имаха тема. Най-вероятно така ще бъде и за следващото. А по-нататък ще видим. А България има ли подобен конкурс? В България преди години, може би 2003-та, мисля, че и 2001-та и 2003-та или 2003-та-2005-та, е имало две издания на екслибрис конкурс в провеждане в София и до там се е приключило. Значи на улито Броене, Варна. И всъщност има такъв конкурс, екслибрис конкурс в Русе. Русинската библиотека организира всяка година. Той е, може би, с 8 издания поне. Популярен в цял свят. Така че тя е флагмана, Русинската библиотека е флагмана в това отношение. Просто нашия статут е малко по-различен. Да не пропуснем всъщност и наградата, която предизвика най-много дискусии, както ти ме попита в началото, дали коя е тази награда? Дали е имало такава дискусия. За първи път през това издание на Екслибрис конкурса, ние присъждаме почетна специална награда за особени творчески постижения на името на Едуард Пенков. За жалост, в началото на годината, може би на 5, мисля, че 5 януари беше съвсем в началото на годината, от нас си отиде този изключителен майстор, график, ловешки художник. Той също имаше множество награди от екслибрис конкурси, беше в колекциите на почти всички колекционери на екслибрис. И ви учредявате награда в негово име. И ние решихме да учредим награда на негово име. Тя ще бъде присъждана всяко следващо издание на биеналето. Тази година специалната награда на името на Едуард Пенков е един негов екслибрис, който ще бъде осигурен от неговата вдовица. А пък за следващите издания ще решаваме допълнително, но винаги ще има. Добре, сигурно още много неща може да си говорим спорове, за... всъщност, да. За тази награда. Така, нека за финал да приканим зрителите на предаването. Дога могат да се нагледат на тези невероятни екслибриси? Изложбата ще бъде в галерията, експонирана в галерията до 28 септември. Септември. След това ще бъде, вероятно, за около 2 седмици експонирана в Националното училище по изкуствата. Те имат галерия на първия етаж, галерия коридора. След това изложбата отново ще, както предния път, ще пътува. Тъй като предишната изложба пътува в 7 български града, посети Великотърновския университет, там беше експонирана, посети Националното училище по изкуствата в София, посети Националното училище по изкуствата в Казанлък, там беше експонирана в Пловдив, в Севлиево. Така че тази пътуваща изложба ще бъде повторена отново, за да може колкото може повече хора да се приобщат към нали, благодаря ти за тези откровения. Радвам се за това, че се налага Варненското издание на този международен конкурс, фестивал на екслибриса и пълен напред. Благодаря. Не пукна проблеми и грижи. Благодаря. Тези миниатюрни графики, знам, че ражда събуждат много асоциации, а ти ни позволи да надникнем зад кулисите на това издание. Благодаря ти. И успех. И до нови срещи след 2 години. Уважаеми телевизионни зрители, Минути за култура разговарях с Нели Вълчева, изпълнителният директор на вторият международен конкурс за екслибриси Варна 2016. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не пропускайте тази изложба. До края на месец септември имате възможност да видите.